Ваня, почвам урока, искрено се надявам, че се справиш. Това е програмата. Първо правим кик. Десен бутон, пиано рол и слагаш. Едно, две, три, четири. Вече имаш кик. Отивам и тук. И го слагаме. Примерно на няколко места. С молевчето. А ако искаш, можеш да копираш с това. Маркираш. Ctrl-C. Ctrl-V. И примерно до 9. Трябва да знаеш, че трябва да се равномери. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Готови сме с кика. От тук слагаме на второто място. Сега не можеш да чуваш кика, защото си на парт. Когато дадеш на сонг, тогава ще можеш там да чуваш. Сега слагаме клапс. На всеки втори удар. Значи тук няма да сложим. Ще сложим тук. Тук няма да сложим, ще сложим тук. Слагаме го пак тук. Само че това искаме да влезе някъде по... Да не от самото начало, за да е интересно, ми го слагам и тук. И пак е равномерно. Пропуснал съм едно, две, на третото чак го слагам. Не го слагам на второто или на четвъртото. Сега че може да го чуем да видим как почва. Така, хикса отново. Отивам и на трето. Тук слагаме и хат. Тях е най-лесно тук да си ги направиш. Слагаш си ги през едно. Хоп, хоп, хоп. И като дадеш десен бутон пиано рол, виж как са направени. Идваме пак тук. И тях ги слагаме, да речем, през другите две. И става. Тук може да си ги увеличаваш и намаляш. Сега отиваме на 4. Давам и десен бутон. Insert. И избираме плъгина. В един от уроците в YouTube съм обяснил как се слага този плъгин и откъде се инсталира. Погледни. Избираме си онзи инструмент. И от папката, която ще ти дам. Папката Иван. Взимаш MIDI файла и го приплъзваш тук. Тия ще ги изтрим назад, защото са гадни. Не ни върши работа. Взимаш, маркираш и изтриваш. И съответно вече си го слагаме насам. Само че звучи силно и гадно. Идваме на плъгина. Избираме от тук Link Parameters. Не Link Parameters, грешка. Bronze Parameters. И избираме Cutoff. Ето го. Десен бутон Automation Clip. Вече го имаме. Така, с десния бутон поставяш точки колкото искаш. С левия ги мърдаш. Значи началото може да почне е така нисичко. И до някъде, до където прецениш, да се дига. Примерно да стане така.
И вече ти си направиш кое както си искаш, както искаш да си го композираш. Може да продължим, примерно, насам. Тук някъде може да сложим тези. Това вече оставям ти да си го направиш. Имай предвид, че от тук нататък мелодията ще свири, където е последната точка. Нареждаме си ги тези. Като дадеш върху него и вече можеш да го нареждаш. Ето. Давам върху второто, нареждам второто. Гледай да са на една линия, да не се бъркаш. Давам върху третото, нареждам третото. Тук задължително трябва да е сонка, ако искам и да върват тези неща. Ето какво се получава. Тук с графиката може да си играеш колкото си искаш и както си искаш ти. Тази точка, където е долу, последната точка важи вече от тук нататък за всичките тези. Отново да видим. Това е.